Хора, сега ще оставя скрита камера в хладилника да видя дали гаджето ми ще вземе моя гриз. Ладно, никой. Чакай, снимай камерата. Какво е това, бе? Това е за лик. Това ще я проверя за камери. Има някаква камера, бе. Тук в хладилника. Има моя камера. Гледай. О, жалко на сърцето. Абе, аз кой ще го питам него, аз бе? Айде, пътете те. Това обрисането го взима, бе. Ще го взема. Ова има отил, бе. Майко, това въжи. Ау, къде? Ще го убия. Георгиевчо, тук ли си ба? Ще камери им сложим. Ей, момченца, ако ме гледа, ще ти притепа топките. Топките. Да, знаеш, топките, ще станеш на умряла овца. Ай, чао, хора.